Здравейте, аз съм Георги, търговец съм от близо вече 2 години и всъщност се записах за обучението с Мерилин, тъй като имах проблеми в началото с студените обаждания, с това да грабвам вниманието на хората и като цяло да вървя напред през самият процес, който се случва, когато се обаждаш на студени. На студена аудитория. Като всъщност това, с което ми помогна Мери, е първо успя да ме задържи отговорен към това да проследя прогреса си, да започна да си записвам всеки един разговор, да следя нещата точка по точка, така както са по обученията. Взех си всъщност целият пакет от обучения и мога да ви кажа, че от всяко едно аз успях да извлеча стойност, тъй като в началото, когато започнах, именно януари месец, имах доста проблеми като цяло в това да остана в разговора за максимално време и съответно да стигна до продажба. Но след обучението, към момента водя екипа от към сделки. Естествено, всички в екипа, те също са много добри търговци. И да, не е лесно, разбира се, че не е лесно, затова, нали, помощта на Мери, индивидуалното и отношение, консултациите с нея, нали, тези роли, които изигравахме в това, примерно, аз да съм клиент, тя да е търговеца и обратното, това също много ми помогна да се справям с реални ситуации, които чуваме по време на разговора. Също така много ми помогна да разбера какви са различните типове клиенти и съответно как да се справим с възраженията им. Още едно нещо, което всъщност Мери успя така да ме побутне, е това да остана мотивиран, тъй като това, че си търговец, съответно автоматично те поставя в една ситуация, където на дневна база се справяш с много откази, с различни настроения на хората, но тук при нея смея да твърда, че всъщност я има и тази част от към майндсет, как да се чувстваш по време на този отказ, нали, как да не се демотивираш и съответно да оставаш фокусиран и, нали, хладнокръвен, когато виждаш, че нещата не вървят към сделка. Така че да, още взето ще се радвам за в бъдеще да продължа контакт с нея. И така, наистина Мери е човек, който успя да ме вдигне така от нулата за доста кратко време. Така че, естествено, не е станало автоматично. Вие също трябва да положите усилия, трябва тези неща, които тя ви казва в обученията, да си дадете време да ги практикувате, съответно да дадете време на нещата да се случат, тъй като, нали, това от днес за утре да очаквате резултат, това по-скоро е като мит, трябва да се практикува. Търговската професия се базира на практика, обучение, практика, обучение и така нататък.